Здравейте, скъпи мои блест лавчета! Днес в новото ни шортче ще видим дали в днешния ден вашия любовен интерес мисли за вас. Моя глас май още не се е събудила. Ако ви звучи странно, е заради това. Така, да видим сега, мисли ли днес вашия любовен интерес за вас? Така, това, което виждаме при него е, че този човек е, както има едно клише, между разума и сърцето, между материалния и емоционалния си свят. Там някъде се е загубил. От едната страна е всичко материално, логично и естествено, което човек прави в рутината си, в живота си. А от другата страна е емоционалния свят, от който най-често хората се крият или се опитват да отложат отработката в емоционален план, чрез много работа или някакъв друг тип занимания. Обаче рано или късно така се замисляш за това какво имаш, какво нямаш, какво искаш, какво ти липсва, дали си е струвал. И бих казала, че днес този човек определено е в такъв тип дилема. Разума или сърцето за някой може да бъде жената, която е свързана с това от разумна гледна точка да съм с нея, или жената, която събужда емоциите в мен. Знаете ли, той не мисли точно и пряко за вас в днешния ден, но мисли за решенията в живота, които вероятно са свързани за някои с избор между двама човека в любовта, но тотално се е загубил там някъде и всъщност не може да кажем, че мисълта му е насочена в любовен план, тя по-скоро е загубена някъде там между материалното и емоционалното в търсене на смисъла. И както виждате, има един тъжен, умислен, недоволен човек от живота. Това е, което виждаме днес. Blessed love!